Хиалуроновата киселина е изключително подходяща за попълване на повърхностни, средно дълбоки и дълбоки бръчки, оформяне на скули, придаване на обем и контур на устни и други. В обработваната зона хиалуроновата киселина се свързва с водните молекули и това води до създаване на обем и хидратация в обработваният участък. Продължителността на въздействие на хиалуроновата киселина е средно между 6 и 8 месеца. Количеството на използваният материал зависи както от желанието на пациента, така и от реалната преценка на дерматолога, извършващ процедурата. Конкретно при нашата пациентка ще направим оформяне на устни с подходящ хиалуронов филър. При желание на пациента зоната може предварително да се обезболи. След третиране на устни се наблюдава лек отток и повишена чувствителност в рамките на 2-3 дни. За постигане на максимален резултат се препоръчва увеличаване приема на вода в първите няколко дни след процедурата, както и да се избягва масаж на третираните зони, да се избягва посещение на сауна и солариум.